Опа! Айде, Монтана! Драги зрители! Бат Сали днес ще ви готви гурме! Сали, слагай престилката с плочките, бате! Гръцка салатка, маслинки с зехтин. Бат Сали готви, купона е един. Чупиме чините, сипваме узото. Гиро ще ви правя, за да ви е хубаво. Това на нищо не прилича! Айде у сръбско, плескавица цвърчи, сръбски хубавици, лепи лепотици, мирише на пушек, всичко е на скарата. Бат Сали е майстор, вадете ракията. 2 стръка лук и 3 капки соев сос не правят гурме, бе! Мама лига в казана, сирене и пръшки, влашко манеле за хора без задръжки. Бързо се въртиме, манджата ври, мама лига пиене и хубави жени. Къде е концепцията тука? Българско шкембенце с чесън оцет, шопска салата, цяла кофа за мезе, студената ракийка, чаша в ръка. Това ни е гурмето, нека все да е така. Давам 10 точки заради купона, нищо че не ядох!